Здравейте хора, аз ще правя пранк на Гошито. Сега ще видите колко много неща имаме. Ето ги. Трябва да измислим какви неща, които има, да измислим, че няма. Но трябва да са много тежки. Но той е заредил много неща. Вече ние ще измислим много яко нещо. Обаче, лапе, ние сме тук при чипсовете, както виждате, ето ги. И тук при вафлите. Сега трябва да измислим какво няма. Измислих хора. Сега ще го изложим. Елата. Как си маратонката? Здрасти! Ку-ку! Гош... мамо, ела. Не, имам работа. Гошо има работа. Тогава Гошо ще дойде с мене. Гоши трябва да дойде с мене. Това е рано за метене. Гоши трябва да дойде с мене. Много важна работа имаш. Ела. Хайде те! Мамо, ела бе! Мамо, айде бе! Уж, какво е капало тук бе? Айде те! Виж! Айде, моля ти се! По-бързо! Трябваш ми! Хора, той сега ще дойде и ще му направим пранка! Гошо! Айде да ела! Айде, работа имаме и после. Ама ти трябва да дойдеш с мене! Добре, изчезвайте. Тогава ще си правя пранка. Хора, той не иска сега, но всеки момент ще дойде за пранка. Преди един час се включих, но сега ще се вържим. Малко ще е долу на земята телефона, ама както и да е. Знаете, че аз мога много неща да правя. Тежва много неща. Но това не съм го очаквала от Лина. Да натровим най-добрите си приятелки. Оте, Гошо, ето го!